Къде му? Там е някъде. Хайде. Там някъде. Бега ли? Като за първи фазан бива за днеска. По случай линията на организация. Дай, Дима! Да, давай. Не, женска. Браво на кучетото. Браво. Има една за гърме. Нема, взе си я. Така ли? Да. Бих се израдвал на някой заек. Сега кое куче е верното, оди разбери. Дай го им. Не. Това отишло на майната си. Влади, тръпни напред, Влади. Тук покажем, че мога работи. Дава торт, бега. Това е някой корав петел. Дима! Ма кучката отиде напред много. Ако е по него не му изпуснава дирата, е много напред. Откачена. Влади, пази от една страна. Това е някой чакал или заек избегал, нема. Това фазан не мога да бега така. Ебе, не може. Да, затова тичане и мъчене на куче си заслужаваше да я гръмнем. Дай! Ева. Не, падна! Да бе, той се ударил земята, фракна перош като такова. С този пълен шок. Срещу слънцето е Влади, бъди готов. Изкочи някой нерес от тука. Гледай каква става и снимай. Хайде. Бате! Аре бе, Дара, няма ти вършим твоята работа. Дима отпред ти. Хайде! Дай, търси. Търси го. Дима мога да станава, да се кондира на Дара. Затова да е спрела, не че устива нещо. Не. Браво на кучета. Бате, аз сигурно съм я настъпил 2 пъти.